И здравейте хора, аз съм самката Влог, това е самката Bottle Flip 3. Това днес до мен е Боби, но на него няма да му се вижда лицето, защото той не пожела да му се вижда лицето. И днес ще правим Bottle Flipчета, следем по Bottle Flip, само че с нещо студен чай. И то не на точно ниво течности. И ще играем долу. За време. Ще играем за време. И който бие, за него е нещото. Имаме и награда. И да. И нека да започваме. Даваме едно да видим кой е първи. Давайте си. Аз съм първи. Да. Ти си. За малко! Добре, сега от другата страна. Не мога. Ти си. Само да го затегнем. Не! Защо? Лесно. Не. Boom, bitch, get out my way. Аре, стига де! Ти късмет ли нямам? Гледай го, той направи... Не, човек. Аз хич не съм бил. Айде бе! Да, ще ме биеш, на една сметка. Ти вече ме биеш. Това да кажа, че се брои за 3. Ако го направиш. Не! Не ставам. Не! Добре, това нямаше шанс. Това не е много яко, ако да стане така. Не мога му намеря баланс. Boom, bitch! Get on my way! Айде де! Ох, ние сте пълен провал, да ти кажа. Не вярно. Само ми прави Bottle Flip, че имам клипчета, самката е Bottle Flip и самката е Bottle Flip 2. Ще изглежда, че тогава съм го правил с някакви подобрения, някакво. С кончета, да, ама не е така. В смисъл, сега някакво нямам късмет. Ще пробвам по начина на един мой приятел. За малко! Давайте. Не искам. Ще се опитам това клипче да стане около 5 минути и до стил 5 минути, който спечи. Не! Не! Гледай го, точно е вие! Ами вика, че е много слаб. Аз ще го правя от тук, е така. Пак не става. Не иска. Не ще. Трябва да го направя така. И ще бия. Один. Упс. Двоен Bottle Flip ще е за 5 точки. Извинявай! Удари го по пръстите. Не бе, хора. Удари го по пръстите. Да, така че продължаваме. Още малко време. Да бе. Ох, май той ще ме бие. За малко. Бу! Не. Леко бе. Не! Деско става. Аз чаках това ми
да не са някакъв късмет, стопа нищо. Айде, моля ти се, застани, бе! Не! Това клипче е разочарование. Ще чуя да я го качвам. Колко стана? То стана 5:30. Добре, хора. Това беше всичко от мен. И от Бори. Може да се покажеш. Спокойно. Няма да изядат. Това беше всичко от мен и от Бори. И от нашия Bottle Flip. Фанишето и правим заедно Bottle Flip. 1, 2, 3. Се повече.